В състезанието при жените категория бикини от името на Старозагорския клуб ще участват Венцислава Иванова, Диди Георгиева и Гергана Влаева. За сега се чувствам добре подготвена, благодарение на Тихомир Трифанов, който цяла година беше ни от до мен. Така, чувствам се добре, радостна, щастлива, стръпка, напрежение. При жените на Body Fitness ще се състезава Кристин Колева. При мъжете в категория физик ще участва Кристиан Кирилов, Пламен Желев и Живко Костадинов. В категория културизъм Кобра ще бъде представена от Иван Илиев и дебютанта Галин Димитров. За себе си дарах всичко, което му е да дам. След съм сравнително добре подготвен, но все пак ще се види на самото състезание. Конкуренцията, особено на първото състояние, което сега стои в Сълата август, трябва, е доста голяма, понеже не съм в категория, която трябва да съм. Но пак всичко се разбере на момент, на сцената. Старши треньорът на състезателите на Кобра, един от главните организатори на турнира Тихомир Трифан, сподели очакванията си за атрактивната проява. Имаме доста така, голям интерес от цяла държава, от, от, от цялата страна, от, от, от всичките отбори. Предполагам, че има доста сериозно участие от всички категории. Категориите, които ще бъдат над вас за не, това са бикини жени, бодифитнес жени, мъже физик културизъм до 80 кг, до 90 кг и над 90 кг. Надявам се, нашия отбор се представи добре тази година. Участваме с около 9 състезатели. На бикини имаме 3 момичета, на боди фитнес едно, на мъже физики имаме 3 момчета, на културизъм имаме едно ново момче тази година, което ще дебутира Галин който е от така доста сериозни надежди. Искам да подчертая, че тук категорията е до 80, той се готви за категория до 80 кг на следващото състезание, което е последващата седмица в Бургас. И на тежка категория имаме Иван Елиев, който е стар познаник и е вице шампион вече. Надпреварата стартира в събота от 16 часа и ще се проведе в залата на синдикалния дом.